Здравейте, YouTube! Днес снимам четвърти епизод в Crazy Craft. Тук до мен са Меси 2015 и Оскар 9080. Здравейте. Здравейте. И така, момчета, какво ще правим днес? Пипи. Или пък мина. Вие изберете. Мина. Мино. Айде мина. Добре, изчакайте малко. Кой? Я чак само по... Чакай, нема. Къш? Подявам. То се разчеда нещо, дали още не се поправи. Ари! Близки нас. Его. Тук съм. Така. Ари, да отидем в някоя мина. Я чак си там пържоли. Аз имам достатъчно пържоли, ще дам кога си искаш. Не бе, аз имам пиле. Един стап. Добре. На който броните му са нащупвани, да ми ги дадеш, ми ги оправя. На мене тук панталонките, бутушките и каската. Дай. Панталонки, бутушки и каска. На, да го правя. Абе, къде е? Телепортни са. И бронята трябва да го правиш. Ама не забравяй да я каза. Телепортна. Ето и бронята. Причам на някакво гъщи. Чакай бронята. Ай дай на мески назви. Абе аз се хвърлих просто. О, бах ти мен. Аз почвам надолу. Дали тук е? Да, там. Добре, ама що не е двойна, а е единична? Ами там направихме мината. Слизайте надолу, пък ще такова мен. Да, аз имам факли достатъчно. Ай, си имам. Ой, че. Ебата, там ми служете е малко факли. Абе, имам си достатъчно факли, бе. Ай, где ще ти вземаш там? Не мога, бе. Абе, увеличи си яркостта. Чем ми увеличим до край? Не. Аз те виждам даже. Ой, аз виждам, във всеки случай. Аз ти виждам никнейма. Трябва да се качим на 11 ниво. Чакай, 10. На 12 по-скоро. А 12 бе? Там повече диаманти. А 12 повече диаманти? Ето, аз съм на 12 вече. Прими, бе! Ти спати? Хора намерих кол, който иска да го купае. Не ми трябва. Тук намерих един голд, който е фен на голда и там намерих. Пич, ти няма ли да купаеш? Аз... О, рестон. Крипър зад вас. Айра. Човек, представи се да избухне и ние да паднем в плата. О, човек намерих айрон и рестон. Пенг за моста. 12, ето 12. Аз ще взема малко рестон, че да си направим разпределители. Ой! Да ще помогна ли малко? Какво викаш, че ще направиш в рестон? Такова... Разпределител. Разпределител за ето. Ай, лазурец. Който иска лапис, лазури да идва. И там. Фак. Какво е? Лава, бе. Я спаднах. Ще му убият. Една пътина и умрях. И айде ми се отиде. Меси! Не приемай. Мескинас! Меси, приеми! Абе, казах Меси, бе! Абе, тихо, бе. Те. Да, ти пантовани, само това взе. Сериозно? Да. Аре, бе. Кой му да? Някой ще ми даде ли? Да, че умра. И намери малко с лазули. Кой му удари? Де да знам.
че се запали тия. Ого. Абе, Мескина, що? Точно е взел айтемите, почти всичките. Аха. Сигурен? Аз си взех твоите айтеми, бе, Меси, да знаеш. Дай ми ги. Добре, чакай само той да ми даде моите. Аз съм зад Мескина. И не ме удря, Добре. защото вече го прави. Човек, по-добре да ни купаем и слави такива неща. Значи, ела така да ти ги давам, само да сложа моите брони. И сега... Аре. Само да си разпределя моите айтеми. И той, айде. Ето един стак пили. Това. Това. А, не, въйцата е моята. Въйцата е моята. Дай ми бронито. Твоето. И всичко друго е мое. Бутушите. Бутуши? Няма никакви бутуши, бе. Бе, ти ги слушай. Така служи. Нема го бронито. Не е голяма работа сега да ни бутуши, ще се караме. Да. Вие, аз ще ловя риба. В лавата. Представи си. Где ми скина, бе? Аз копая. Опа. Аз какво си направя? Айрона, нема ли ми го дадеш? Как ти я? Айрона е твоя, да. Ще го дам. Само, че ми скина да ми... ето. Ми скина... Имаш ли една дъмакирка, че моята... Да, ти... Аз нямам нищо дума. Ой, там има... Освен меч. Мескина с 3. Мескина с приеми. Падна плава. Пак ли, бе? Мескина сега ми дай една дъмакирка. Добре. Нямам. Че аз си изгубих моята. Като спана в плавата. Мескина, ще да дадеш ли, че нямам никаква кирка? Аз нямам. Просто... напиши гейм от едно. Кой има гейма? Аз нямам лично. Дайте ми се притех. Той е ютубър в супер. Ето и 2 кирки за двамата. Аз взех 2 греш. Ето. Там са. Thanks. Моли не е някаква броня кожена, това ще да. Пак ли ще? Като мъчи горе. Аз взех купа. Много слабо, да ти кажа. Някой има ли пак? Не. Аз имам 2 въглина. Сме скинас. Имам само... И мече ми изгоре. Човек, аз имам 62 торча. На мен ми стига толкова за копания, отивам само малко А, на ПВП. ти бе. Аз копам отляво. Аз копам напред пък. Да никога не ти дам тази шапка, бе, че няма да ти я дам, си я вътре. Не е кое. Защо ми чакъл? Защо изобщо в мините точно слага чакъл? Който е фен на айрона има тук айрон, но все пак ще го взера. Ние сме на 28 ниво. Човек, намерих заедно с айрона и един голд. 2 Тук голд. ли? На Да, 28 тук е. Само да... Няма как. Сега да се кача. 3 голда пък. Това речи да пък. Брат, 4 голда. топ е надолу за 12 ниво, не е 28. Човек, аз съм... Просто намерих един айрон и после ми се появиха и голди. Пич, вземи място. Добре, айде аз ще купая малко е така по-назад. Да, знам, той ми е долу. Къде има скина между другото? Не знам. На ПВП съм. Мескина, аз тук ли си? Или по-точно на Warfold. Що е? Аре, ние тук ще си купаем. Аз копам и твоето място, Мескина. Пак... Ай, бе.
човек, че колко си назад. Искаш айрон? Ела взимай. Абе, нищо айрон. Щеш айрон, не чилиш. Абе, поне да имаме айрон за всеки случай. Защото после откъде ще вземем. Всички адмили или някой... На 28 и това надали ще намерим да. Я чак тук. Виж, че няма звук. Може. Човек, диамантината кирка до колко държи? Ще нищо не става, нямам никакъв звук. Аз ще помагам с осветлението. Иска като копаеш напред, така набашкаш, че ще ти западне един тор. Защото аз ще сложих там. Състата. Първият сега само каблстоун и айрон. Голд намираме. Намерихме едни лапи с лазури, ама... Това е май. Ама за кой служат лапи с лазурите, не мога да разбера. Да се А направим... ти по колко минути правиш клип? Миски нас... 15-20. Айде. Аре, то 20. Къде си? Защото али тъги дали ще ми преща. Чакай, не. Чакай, дай. Не. Човек, ти още на ларп, фут ли си, бе? Много кът ти, бе. Не, много Да играм. После. Нали викаш, че не разбираш? Искам напълно по. Много искаш. Ма що нема играта? Що? Аз ще копая надолу. Стигна... Миски нас ти още на ларп, фут ли си, бе? Не. Ами къде си? Ай, тук убих двама. На ларп екип съм в момента. Ларп е ти. Екипа, Аре, аз съм по тебе. екипа е доста голям. Ама какво се прави тук? Не разбирам. Това е Килваш? екипа от хората с ранкове. Хора с ранкове. Чест, я да го отворя. Ама защо всички мене гледат? Що така направим? Включително и че. Сега се върнем. Той отиде някъде, чакай. Тук сме отново. Тук ли си, бе? Да. Ама аз ще отида да си изпека голда. Не може. Абе не пипа, бе. А не, бе. Абе не може. И за какво говориш, че не спомням? Я ще ги опъткара. А това е само за малко. На. Не мога ги биеш ти. Мискина, аз ще отивам ли сега? Мината ли? Чай малко. Чакай. Аз ще... Опа, фак. Общо ми... Абе дай, бе. Бати. Абе, стига вече, бе. Меч. Я чакай да го взех тук. Абе, той ще го даде меча, нали знаеш? Стига, бе. Не, мечо. Не, дай мечо, бе. Дай мечо. Добре. Месец добавях в рейса. Ама аз какво хода? Добавям. Аз ще легна. Шит. Абе, какво ще играеш? Тя си ръба. Спрекли. Искате ли глава?
Каква глава? Нормална ли е? Не знам. Не. Виж бе. Гледай. Виж. Аз Много излизам вънка. сигурно. Аз излизам вънка малко да се бия. Ай, аз искам малко да потрепя зомбита, че да си направя нещо. Ари, този път клипът няма да бъде в мината, нали? Ще бъде там за лов на зомбита, скелети и крикъри. Аз както гледам има прекалено. Абе, не може, бе. Да бием зомби. Не може. Не може. Зомби. То ми даде картоф. Искате ли картоф? Не, ако и отровен картоф, аз... Yes! Още една глава Не. на спайдър. Какво? Глава на спайдър. Глава. Да. Ах, ти... Мрю. Айде сподели малко с другите. Аз ще мрю, Айде. да взем картоф. Аз нямам никаква храна. Исках аз да го убия. Дай малко и аз да го убия. Пъкни, бе. Айде, то завърядаш. Голяма работа. Защото не трябва. За какво ми? Човек си. Гледай сега как ще го убия. Някой има ли храна? Онера тук. Аз... дадеш? Дай. Храна ли ти трябва? Нямам. Нямам, казах. Ах, тос как усети, че съм така. Аре. Яш шумка. Много си далеч ме с нас, я приеми. Островче. Аре, те озирава на този остров, който и... Сериозно то остров, знаеш колко? Да, то си хипертъп. Човек, аре да учим и на оня там. Питай ти. Някой иска ли да си опитоми ония кон да го кача, да го дърпам? Как е да го дърпаш? Във въздуха. Играйте PvP за клипа, бе. Аре, добре, опитоми го. Трябва да седиш върху него, ама едва ли ще. Има ли седло? Аз имам седло в моят чест. Коня потъва. Ам, Коня потъва. Умри. Играйте PvP за клипа. Ето, гледай си го, аз го яздя. Ескин, аз гледай, аз го яздя. Аре ти тримата едно PvP за клипа. Айде, Аре, отивам на... Smart PvP, стига, бе! То няма никой, освен мескина. Колекс. и мене. Избил. Ама ние ли са пием или? Да. И ти от ли си, бе? Тук що не може? Точно този. Мене ме убиха. Стига, бегай, то ще ме трепе. Слези, бе. Чакай, че! Чакай. Това... Не може. Стига, бе, човек. Стига, бе, си. Само ти ли запази, че дай ми броните. Аре, дай, това бе, човек. Аре, запри се. Много искаш, дай. Аре, дай, бе, Да, човек. чакам и каска. Каската. След клипка. Кой къл, бе? Теги, къде бегам? Ей, дай меча. Имаме топ дома, бе. Аз съм сайрен, даже къде нямам инчант. Каш ми даде. Мискиназ, дай ми меча, мискиназ. Дай ми меча. Да. Сега ще го дам. Дай меча, бе. Казвам ти да дадеш мечата. Дай меча. Стига, бе! Ами дай меча ми. Ела да ти го дам. Добре. Имаш мобилни дама. Идвайте тук до мене. За какво? С броните идвайте. Ще няма спиша. Аз така ли не съм победил? Ай, аз ще. Аре бе, Меси. Ей, го там пред... Върни до него. О. Та. Това чупа.
Развой, бе. Дали си Ела застани до нас, тапона? Не свързвам. Меси, застани до нас. Парте. Добре, ами това беше за днешния клип. Харесайте, абонирайте се, коментирайте и довиждане. Чао. Чао.